Сигурно се е случвало на всеки. Разглеждаме съставките на някой продукт за коса, виждаме думата алкохол и край, веднага го връщаме на рафта. Днес ще разбием точно този мит. Време е да разберем какво всъщност се крие за тази думичка на етикета. И ето го и въпросът, нали? Алкохол на етикета. Дали е причина за паника? Първата реакция почти винаги е една и съща. О, не! Това ще ми изсуши косата. И честно казано, тази асоциация е съвсем разбираема. Но, както често се случва, истината не е толкова проста. Да, защото истината е доста по-сложна, а и ще видите много по-интересна. Оказва се, че в света на козметиката има, различни видове алкохоли. И не всички са врагове на косата. Всъщност, точно обратното. Някои от тях са не просто безвредни, са си направо и изключително полезни. Добре, нека започнем с лашите момчета. Тези, които са отговорни за цялата лоша репутация на алкохолите в грижата за коса. Говорим за така наречените изсушаващи или, както още ги наричат, летливи алкохоли. И какво ги прави толкова изсушаващи? Всичко е в тяхната химична структура. Представете си ги като много малки, леки молекули. Точно защото имат ниска молекулна маса, те се изпаряват супер бързо. И тук идва проблемът. Докато се изпаряват от косата, те буквално повличат със себе си и естествената ценна влага от косъм. Ето и имената, за които трябва да се оглеждаме на етикета. Алкохол-денат, етанол, изопропил алкохол. Защо изобщо производителите ги слагат? Най-често целта е да направят продукта по-лек, да намалят онова мазно усещане или пък да накарат стилизантите да съхнат по-бързо. Хайде да видим какво точно се случва. Стъпка по стъпка. Първо нанасяме продукта. После този алкохол започва да се изпарява и то много бързо. И с това изпарение той просто изсмуква влагата от косама. Резултатът? При честа употреба, особено ако косата е по-суха или къдрава по природа, се стига до дехидратация, повече фриз и дори накъсване. Добре, а сега време е за големия обрат в историята, защото е време да се запознаем и с добрите алкохоли. Да, точно така, има и такива. И те са тези, които ще преобърнат напълно представите ни за тази съставка. И тук отново ключовата разлика е в структурата. За разлика от лошите, тези са дълговерижни съединения. Често се извличат от естествени източници, като кокосово или палмово масло, например. И най-важното, те не се изпаряват. Правят точно обратното. Остават върху косата и действат като страхотни омекотители и балсами. А ето и имената, които вече е добре да търсим и да запомним. Сетарел алкохол, сетил алкохол, стиарел алкохол, беханил алкохол. Това са истинските съюзници. Ще ги намерите най-често в състава на балсами, маски, кремове за коса, накратко навсякъде, където целта е подхранване и омекотяване. И какво точно правят тези масни алкохоли? На първо място те подобряват текстурата на самия продукт, правят го по-плътен и лесен за разнасяне. Освен това създават лек защитен филм върху косама, който помага да се заключи влагата вътре. И разбира се, правят косата мека и улесняват разресването. Затова са и особено ценни за всеки с посуха, третирана или къдрава коса. Така, като ги сложим едни до други, разликата е просто очевидна. От едната страна са изсушаващите алкохоли с ниско молекулно тегло, които изпаряват влагата и причиняват фриз – враговете. От другата са масните, дълговерижни, които задържат влагата, омекотяват и подхранват – истинските съюзници. Разликата е, както се казва, от земята до небето. Добре, за да бъде картината наистина пълна, трябва да споменем и една трета, по-малка група. Нека ги наречем неутралните. Тяхната роля е малко по-специфична и не ги поставя нито при добрите, нито при лошите. Тук говорим за съставки като бензил алкохол, който най-често ще видите в ролята на консервант. Той помага продуктът да не се разваля. Или пък пропилен глайкол, който всъщност действа като увлажняващ агент. При тях всичко зависи от концентрацията. В малки количества, както обикновено са в козметиката, те са напълно безвредни. Теоретично във високи дози могат да предизвикат раздразнене, но това рядко е проблем. И след всичката тази теория идва най-важният въпрос. Добре де, какво правим с тази информация? Как да я приложим на практика, когато сме пред драфта в магазина? Нека да видим. Всичко се свежда до една лесна проверка в 3 стъпки. Първо, просто проверяваме вида на алкохола. Враг ли е или съюзник? Второ, гледаме позицията му в списъка със съставки.
Просто правило е, че колкото по-напред е една съставка, толкова по-голяма е концентрацията й. Така че ако видите изсушаващ алкохол в топ 5, това е червен флаг. И трето, активно търсим съюзниците, масните алкохоли, особено в продукти като балсами, маски и стилизанти, от които очакваме хидратация. Мисля, че това изречение обобщава всичко перфектно. Не всички алкохоли са враг. Някои са истински съюзници за красива, мека и здрава коса. В крайна сметка, идеята не е да се страхуваме от думата алкохол, а да я разбираме. Контекстът, както винаги, е най-важното нещо. Така че, сега когато този мит е разбит, може би е време да сменим въпроса. Вместо да се питаме, вреден ли е алкохола, да започнем да питаме, кои са истинските съюзници за здрава коса. Защото точно този въпрос ни дава силата да правим по-добри, по-информирани избори за себе си.